Здравейте, такива фенове! Добре дошли в нашото вече поредно ревю от новата поредица, в която си говорим за всичко ново, което излиза на големия и малкия екран. И днес ще си говорим за месец декември. Преди предстоящото дълго така видео, трябва да благодарим на нашите членове, на нашите стари и нови членове, защото това е единствения начин, който наистина може да ни помогнете финансово и това значи много, наистина много за нас. Ако нямате възможност, разбира се, абонирайте се за нашия канал, харесайте видеото след като го изгледате и социалките ги знаете, нека започваме. И понеже вече не само нас, но и целият свят го обзел коледното настроение, няма да споменаваме всички коледни филми, които ще излизат през този месец от типа Hallmark Movie. Богата, но забравила себе си дама се връща в малкия град, за да намери любовта. В древен Дрезден тя се завръща и се опитва да направи всичко възможно, малкото и селище отново да просперира, но няма да говорим за този тип коледни филми. Нека започваме направо с филмите. С филмите, истинските филми. Okay. И какво повече от декемврийски филм от May December на 1 декември по Netflix. Един филм, който може би е направен повече за, да кажем, Оскар филмите. Mm-hmm. Може би е направен за това. Натали Портман и Джулиан Мур ще си партнират като цяло. Аз не знам много за филма. Аз също, да, това е едно от заглавията, които са така малко под радара, но пък има вероятност да изненадат в Оскарната превара. Да, историята на филма някъде трябва да се развива между известна двойка, която нейната връзка е станала известна преди няколко години, примерно 20-ти на години, и сега млада и талантлива актриса ги контактва да може да изиграе по-добре ролята, тяхната роля в филма си. Като цяло се едно иска да попие какво се е случило наистина, но явно някакви така черни тайни се развихрят по пътя. Да, може да се окаже интересно, ще видим. Къде ще излиза по кината? Не, Netflix. Netflix, Netflix декември месец. Реално и режисьора е правил само такива по-Оскар филми, като Карол, I'm Not There, Far From Heaven, Dark Waters. Комедия-драма. Повече драма, може би, но обещаващо почва месец. Интересно, да. След това с какво продължаваме? С The Boy and the Heron. Точно така. Студио Гибли, най-новия филм на Студио Гибли, така че тези от вас, които са фенове на всички подобни анимации, съм сигурен, че много се вълнуват. Не сме виждали нов филм на Миязаки от не знам си колко години вече. И как го бяха превели, Момчето и чаплата се очертава да бъде едно грандиозно филмово преживяване. Доколкото знам, няма почти никакви като трейлери, като кадри, защото Миязаки искал публиката да бъде изненадана, като види това на екран. Като цяло очакваме много. Поредния анимационен аниме шеджовър, не знам как точно се води. И той беше казал, че предните му проекти са последни, но сега още последен, пък още един ще има. Радваме се на 82-3 години вече човека. Да, но и Тарантино да го послуша и той да не спира. Но затова ще говорим по-натам. А след това с какво да продължим? Leave the World Behind. Какво беше по Netflix? Да, Джулия Робъртс, Махаршала Али, Итан Хоук. Реално създателя е този, който е създал Мистър Робот. Пак ще се развива за малко, как да кажем, кибер, хакерски... Sci-fi елемент ще има. Да, със сигурност. Трейлърът, вижте го, изглежда доста интересен и може и да се окаже изненада. Честно казвам, поне по трейлера, но повечето ситуации знаете, че трейлера, особено на Netflix, лъжат, така да се каже. Продължаваме с... Какво да продължим? Мистер Монкс Last Case. Точно така. Така ти... Гледал ли си Монк? Да, разбира се, по BTV всички повторения с BG Audio, разбира се. Не беше толкова лошо. Не беше толкова лошо, да. Всеки от нас, поне от нашето поколение, гледал Монк. Сигурно тези от вас, които са по-малки, нямат идея за какво говорим в момента, но... Общо взето това, Монк е един супер детектив с странности и OCD, ОКР и всичко такова, което може да си представите, че е съществува. Никой не е искал филм, пълнометражен, но... Да, явно старите фенове... Явно парите са свършили. Да, Тони Шалп е решил да направи. Всички, абсолютно всички се завръщат, дори неговата първа асистентка е, дори тя ли ето изкара един-два сезона, после следващата. Абсолютно целият екип се завръща и якото е, че... Можеше да излезе... Якото, извиняй, якото или якото, защото...
якото, при Монк няма мръсоти, знаеш. Якото е, че ако този сериал беше излязъл по време на COVID, може би ще се гледа още повече. Да. Той е маняк на чистота, така че... Нищо не очакваме, шегата на страна, просто ще ни върне малко носталгично към всички епизоди, които сме гледали. И просто, абе точно, носталгия за 2 часа. Да продължаваме към една анимация, Мери Литъл Батман. Един коледен филм все пак да разбираш. Разбира се, Батман без Коледа и Коледа без Батман не вървят. Странното е тук, че Амазон. Mm-hmm. Как са взели правата, кой е взел правата, какви права какви има. Какви права са взели. Каква е анимацията, изглежда още много взето, странна. Каква е историята? Батман ще се опита да предотврати всички злодеи, които искат да спрат Коледа. Може би се сбие с Гринч, сигурно. Или Жокера ще бъде Гринч. Анимацията обаче изглежда странна. Да. И има доста известни, които озвучават филма, анимацията, да. Така че ще го видим. Да, за феновете на Батман може би си заслужава. Да. Ще ви държим в течение в коментарите. Продължаваме с един ремейк или по-точно предистория. Да, по-скоро приквел. Приквел, да, на Лонка. Значи, колко вече филма сме гледали за Лонка? Това е третия, реално. Оригиналният е с Джонни Деп втория. Тимати Шаламе ще бъде третия актьор, който влиза в тази знаменита роля, смеем да кажем. Филма изглежда доста обещаващ в интерес на истината. Специално заради режисьора, който преди това е правил Падингтън и Падингтън 2. Мишо, твой много любим филм. Да. Хубаво, че каза Падингтън 2, защото и Падингтън 2 е по-добър от Падингтън, което е, нали, странно в днешно време, но като цяло аз съм надъхан с английски състав, като повечето са англичани, които ще участват във филма. Никой не е искал този филм, това си говорихме тук в студиото, но пък може да се окаже нещо хубаво. Тимоти Шаламе в момента е най, да кажем, известният, популярният и търсен актьор в Холивуд. Щом Джонни Деп е минал през тази роля, скоро може да играе и Шапкаря в Страната. Тимоти ли? Да, ми е възможно, както е тръгнал. Не, може би това също си коментирахме, че всяко поколение заслужава да види нещо от света на Лонка. Ще видим този филм дали ще оправдава очакванията или ще ни разочарова. Бретиш хумор, ще му дадем шанс определено и дано да е хубав. Дай набързо един български филм, който в предните видеа споменахме, но този път вече има официална дата, 15 декември по кината Уроците на Блага. Точно така, това е третия филм от трилогията на Стефан Командарев, преди това беше Посоки и В кръг. Неговата социална трилогия ще бъде завършена с този филм. Той до сега вървеше по фестивалите, обра много награди. И ще ни интересно да видим какво ще ни покаже тук. Да, и може да цъкнете тук някъде, ще сложим двете видеа, които двете ревюта на тези филми. Mm-hmm. Наистина са ни едни от най-любимите в българското модерно кино. Да, точно. Така, продължаваме с един не толкова неочаквания филм. Сериозен филм, но трябва да го споменем. Chicken Run, Down of the Nugget. Точно така, така е чаках втората част. Че просто, не, шегата на страна, Netflix явно се чуди вече какво да направи, на какво да направи сиквел, приквел и тъна. И ще видим Chicken Run. Да, семейна анимацийка, да. Около празниците, 15 декември, заглавието изглежда като някаква на Макдоналдс някаква реклама, но както и да е, продължаваме с The Family Plan, 15 декември също по Apple Plus. Екшън, комедия с много познат сценарий. Точно така, тази история сме виждали много пъти, уж нищо и не подозиращо семейство. Един от тях, дали майката, дали бащата, се оказа таен агент под прикритие с невероятни способности. Да. В случая ще бъде Марк Уолбърг, който, както Мишо каза преди малко, докато си говорихме в камера, ще играе с себе си. Да. Общо взето той това ще... Не сме го гледали да играе нещо различно, може би, от Boogie Nights. Да. Пък и може и тогава да е играл себе си. Не знам. Не знам. Така да. Ленче. Да, трейлър изглежда поне свеж, забавен. Да, но просто сме го виждали 300 пъти. Интересното ще бъде да видим как ще се опита да го направят малко по-различен. Да не е нещо скучно и предвидимо. Да. Така, продължаваме с Маестро.
20 декември по Netflix, преди това по принцип в кината по света излязал някъде, тук не видяхме дали ще излиза. Това е Брадли Купър с новия си проект, в който пак е One Man Show, режисьор, сценарист, главен актьор и направен за Оскар този филм, честно казано. Той ще изиграе този музикант, диригент по-точно, в целия му живот, и като млад, и като много стар. Не знаем нищо друго, освен че е може би и заглавен актьор. Нали? Да. Определен Оскар филм, който може да ни изненава. То обикновено с Оскар филмите така, или ще се оказа пълна боза, или приятна изненада. Надяваме се този да е приятна изненада и да е малко повече като A Star is Born, че дори по-добър. Да. Продължаваме вече по-към Коледа. 22 декември Aquaman and the Lost Kingdom. Точно така, ще затворим, както си му реда, DC вселената, поне така както я познаваме. Надяваме се с гръм и трясък, с нещо положително, поне с един хубав филм за накрая, да оправи коса от The Flash малко. Да, и от като цяло това вече надава наистина последен да. Филм. То не бяха... Как беше? Blue Beetle. Blue Beetle. Абе, като цяло... Но... Който не беше чак толкова зле, да, но, тая, но просто тая не му беше тук мястото и сега. Да, надяваме се да затворим накрая DC помията, която се случи. То не от филми, ами заради всички неразбори, които станаха, и след това Джеймс Гън да я започне на чисто. Тук Джейсън Мамо отново ще се върне в ролята на мистър Къри. Да. И много, много хора го харесаха, включително и ние в тази роля. Да, мега много мотива. Ще донесе така харизма, това е сигурно. И надяваме се визуално филма да е на нивото на първия. Поне да се е справил технически. Също така имаше, не знам дали официално, Джейсън Мамо ще влезе и в новия DC по някаква форма. Джеймс Гън... поне така пише, че го харесва и той може да участва, обаче не като Аквамен, като нещо друго. Но това е още са спекулации, не знам дали е официално, така да се каже. И последният филм за тази година, който сме сложили в нашия списък, е Rebel Moon Part 1 A Child of Fire. Много интересна препратка тук. Говорим си за DC, изведнъж хоп, новия филм на Зак Снайдер. Какво да кажем за този филм? Общо взето, това е неговия нереализиран Star Wars проект, ако можем така да го кажем. Да, той много искаше да направи нещо подобно. Огромен фен на Star Wars вселената, но поради една или друга причина не успя да направи собствен проект и сега прави това. Хайпа е голям, между другото. Netflix са дали доста пари, поне според това, което имаме като информация и според трейлера, който видяхме, защото изглежда брутално. Изглежда много красиво. И дори ще ме е яд, ако е добро и не е в Star Wars. Някакси, защото Зак Снайдер знаем, че може да направи нещо уникално, но нещо може и нещо по-така... Според мен ще е на нивото на Army of the Dead, не така се кажеш прешния филм по Netflix, или малко по-добро. Да, но да е по-добро. И да, Netflix му дали една торба с пари, пълна творческа свобода, дано да е като... предишните му по-стари проекти, визираме Sucker Punch, защото там имаше много креативност, много визуални неща, но и малко по-добре от към история. Абе, ще го гледаме със сигурност. Ами това беше Кинофенове от нашите заглавия, филмови заглавия. Преминаваме към сериалите. Добре, Кинофенове, започваме и с сериалите, които ще видим през декември. На първо място сме отбелязали Slow Horses Season 3. Точно така, това е една British thriller crime политик драма. Признавам сега, че не съм гледал до сега първите два сезона, но изглеждат интересни. Чакам отдавна така да го започна, сега почвам нещо друго. Много познати приятели казват, че е мега топ, мега силен. Явно ще прилича нещо подобно на Homeland, ама в по-малко така, не толкова огромни мащаби, английско. Бях чел разни коментари, че Гари Олдман е от най-добрите му роли ever, камо ли, нали, е на малкия екран, но Apple знаем, че правят мега добри сериали в момента. Аз само заради него си го пусна, защото той отново изглежда неузнаваем, пак трансформации физически, така че, абе, че интересно, малко по-бавен изглежда, да, но може да му се даде шанс един-два епизода,
така да видим дали ще набере скорост. Ако и на вас е интересно и сте в настроение за нещо така политическо, трилър, тип, може би House of Cards или Homeland, ще го тестваме. Да отиваме към Netflix, 14 декември, The Crown. Значи, първите 4 епизода от този сезон, мега добри, брутални. Виждаш толкова яко са направили в момента, нали, 80-те, като цяло целият сериал е превъзходен. Ако особено не знаеш толкова много за кралското семейство, мисля, че в България не знаем чак толкова за него, дават не само плюсовете, но и минусите на това семейство за народа и за абсолютно всичко около тях. И ние знаем повече за цар Киро, отколкото за... Да, за съжаление, но това ще са последните 6 епизода. Нямам търпение, защото това е един от най-великите, може би, сериали ever. Топ е, наистина е много добър. И да продължаваме към Reacher, Amazon Prime, 15 декември. Втори сезон на филма, на сериала, който мнозина от вас може би са гледали в TikTok на части, поне лично аз така съм попадал. Ще видим отново този Русия здравеняк, как му беше името? Алан Ричсън. Разбира се, а в ролята на Джак Ричър. Този път неговият екип и приятели ще бъдат отвлечени и той трябва да намери начин да ги спаси. Оригинално. Шегата на страна, Source Material е супер богат, има много-много написани книги и тъна и разкази, да, за този персонаж, така че има откъде да се черпи. Въпросът е дали ще бъде качествено. Първия сезон има добри оценки, да, и едно от най-гледаните неща на Amazon. Защото на този мотива да го играе, да, така че може би скоро пак ще го видя в TikTok фида си от втори сезон. Така, продължаваме към Carol and the End of the World. Това по Netflix пак. Аниме или анимация, за възрастни, тип, по-точно анимация за възрастни ще. Сценаристите са правили Rick and Morty, може да си представите долу-горе в каква насока ще бъде този сериал. Ще бъде малко по-вулгарен, може би, но има много фенове в жанра, така че... Да, вече много възрастни, включително като нас, защото ние вече сме възрастни. Точно така, Ники. Са кефят на анимации в подобен стил, така че ще видим Netflix, какво ще ни предостави. Но да е на ниво. Да, и те се справят с този, да, тип сериали, да, така че сме обнадеждени. И продължаваме с Percy Jackson and the Olympians Season 1 Disney. Точно така. Disney ще се опита да привлече отново по-малката аудитория този път, защото каста е видимо по-млад от филма, който видяхме преди доста години вече, като се замисля. Историята е позната, много книги, отново ще видим първата част. Мисля, че отново е за крадеца на грамотевици там и така нататък, този сторилайн. Познати персонажи, наново направени по по-добър начин от преди и дано този път историята да бъде разказана изцяло, а не само да се започне нещо без да се довърши. Да, взели са млади актьори, надяваме се да ги видим. Предвиждат явно много сезони. Добре, Доктор Дед, сезон 2, Peacock, реално това е някаква антология. Доколкото разбравяме, всеки сезон е за себе си. Не сме гледали първия сезон, но се разказва за, може би, тъмната страна на докторите, хирурзите и странните случаи, тип, може би, Доктор Хаус. Не знам, може и да е по-политически настроен. Аз признавам, че ми звучи интересно и бих му дал шанс, особено след като видях и каста, Джошуа Джаксън, Кристиан Слейтър, Алек Болдуин, също, да, ще видим в каква роля и до каква степен ще участва, но абе, изглежда интересно и бих му дал шанс. Да, интересно е със сигурност. И отиваме отново към Disney, What If, сезон 2. Disney, Marvel. Е, да. Ох, не знам вече какво да говоря за Marvel, човек. Еми, най-долу горе, долу горе. И сега горе или долу е? В принцип трябва да е горе и трейлър изглежда много як. Първият сезон беше много добър на What If. Честно казано, писаха, че този път няма да има, как да кажа, някаква стоп от гледна точка към, ако случайно са намерили нещо интересно, което могат да направят в бъдеще. Така че не знам. Не знам аз какво да очаквам. Просто Марвел вече напоследък толкова ме разочарова, че не знам дали си заслужава шанс да му дадем
шанс на What If сезон 2. Напишете вие в коментарите, ще го гледате ли или вече ви е дошло Ейдо Ей тук от Марвел и техните криви стъпки. Да. Но нещо интересно, че ще пускат всеки ден нов епизод. Да, някаква нова стратегия. Ще се опитат така да ни държат на крака, но дано да поне си заслужава, не да се откажем след втория. Дано. И завършваме с един спин-офф по Netflix, Берлин. Точка, тези, които са гледали от вас Money Heist, La Casa de Papel, познават персонажа на Берлин, един от най-яките персонажи в сериала. Да, да, със сигурност. Може би е и най-якия. Да, със сигурност е топ-3. Топ-3! Топ-3 персонажи от La Casa de Papel. Да, това прозвуча като топ-класация в българския YouTube, но ние не правим такива и само ще кажем... Ей, тук вижте всичките класации. Само ще кажем, че се завръща главният персонаж. Ще видим. От създателя на оригиналния да, сериал, който е така обнадеждаващо. Но, ще видим. Но пък ми изглежда малко да изтискаме възможно най-много. Знаем как бяха последните сезони. Ако е на нивото на първите два сезона, супер. Ще му дадем шанс. Абе, просто... La Casa de Papel е един от любимите сериали, модерни, да, така да, да го наречем. Да. Така че само заради това ще дадем шанс на първи епизод и Netflix има само един епизод, в който да ни задържи. Вау! Вау! Ами кинофенове, това бяха нашите филми и сериали. Напишете долу в коментарите дали сме пропуснали някой, кой очаквате най-много и какво гледате от предните месеци ви доставя наистина огромно удоволствие. Да, декември се очертава да е доста интересен от към филмови заглавия. Има и комиксови, има и не толкова, има и инди заглавия, така че напишете за кое вие сте най-ентусиазирани. Ние май ще гледаме доста Netflix този месец. Да, да. Как се очертава? Определено... Доста стриминг неща. Като цяло, повечето са в стриминг платформите, за съжаление или не. Но това е и бъдещето. По-малко ще ходим на кино, но пък ноември имаше много филми на кино, mm-hmm. както видяхте и от нашите ревюта. Благодарим отново на нашите членове. Ако искате да подкрепите нашия канал, това е начина. Ако нямате средства, разбира се, абонирайте се, харесайте видеото. Между другото, извиня, че те прекъсвам, имаше много нови членове, за които наистина благодарим. Това означава, че думите ни достигат до вас и виждате и осъзнавате колко е важно за нас, защото в момента, нека бъдем честни, това е най-доброто, което може да направите, за да ни подкрепите и ние да продължаваме да правим това, което се случва тук, да снимаме, да си говорим за кино и телевизия, така че наистина го оценяваме. Много голямо благодаря. Благодарим, весели празници и ще се видим следващия път.